Не Джордан. Джъстин Тимбърлейк. Сега ти кажа, тук в България тия не минават. Никой няма се впечатли, като вадеш някакви сладникави момченца. Тук трябва по-горещ мъж. Той трябва да има темперамента на Антонио Бандера, сексапила на Джордж Клуни и малко от малко от света на Барак Обама. Сега, Мадонна, ще ти кажа кой е той човек. Манзак? Манзак? Идай! Застани малко в десно, да мога да ме подадат. Аннага. Манзак, я се усмихни. Е там на камерата, види Мадонна. Готов ли си? Помахай. Готов ли си да излезете на нас? Готов съм, да. Готов. Една цена. Значи посредата, както се разбрахме, да, няма проблеми. Се обръщаш, Евгения, намига, спираш. Да, да. Така винаги го правим. Готов си? Готов съм. Аз също съм готов. Представям си как излизам на стадиона и обявявам: а сега специално за компанията от Люлин 6 и Калифорния 7, Мадонна фьючеринг Манзака!